Добър вечер! Аматьори. Нещо сте много тихи! Ей, това вече е нещо друго. Значи, с такова желание съм пътувала насам. Толкова много се радвам да ви видя, да съм си по моя край тук. Искам да благодарим на всички на вашата кметица за това, че сбъдна и моето и вашето желание, надявам се. Готови ли сме да си поживеем тази вечер? Да бъдем много силни! Айде, давай!